Цената на пътуването е 10 лева за членове на национален фенку Бероя Стара Загора и 15 лева за всички останали привърженици. Автобусът ще потели в 12 часа в деня на мача от кръговото на стадион Берое. Записването за екскурзията ще се извършва в офис магазина на национален фенклуб Бероя Стара Загора, намиращ се зад съда. Екскурзията ще се осъществи при записани минимум 20 души.